И здравейте хора, аз съм Клаудс и в днешното видео искам да ви споделя една огромна новина, а именно за новият ми проект. Но преди да започна с новината, искам да ви кажа нещо друго. Искам да направя не един, а цели 2 шаут-аута. Ако ви кефят този или пък тези геройчета, те са направени от един мой приятел, а именно Въгленчето. Той доста се потруди, така че ще ви помоля да го последвате в Instagram. Линк за неговия профил долу в описанието. А ако ви кефят този или пък тези геройчета, те пак са направени от Танзи. Ако искате да я подкрепите и да подкрепите това, което прави, линк за нейният Instagram профил долу в описанието. Тези геройчета ще бъдат използвани в бъдещите ми проекти. И сега... И голямата новина е, че имам мой собствен подкаст. Вече имаме 12 готови епизода, в които правя интервю на известни или тепърва изгряващи създатели на съдържание. Всеки епизод представлява интервю с създател на съдържание, като интервюто се съдържа от около 20 въпроса, най-много 30 и няколко бързи, като има и поне един съвет, който може да помогне на младите хора, които искат да се развиват в създаването на съдържание. В подкастът ще откриете теми като монтаж, Формула 1, Nintendo, анимации, контент креатърството в Съединените щати, дори и ДЗИ, анимациите по Cartoon Network, видеоигрите в България, особено индите, аниме, най-вече Наруто, едитинга и монтажът в TikTok, музика, дори и филми. А защо темите са наредени така? Ако гледате подкастът, ще разберете. А как започна всичко? Всичко започна през 2024 година, когато имах огромната идея да започна подкаст, но няма хубава техника, нито студио. Тогава идеите ми се свършиха, стигнах от Q&A до предизвикателства и какви ли не идеи за подкаст. Но чак наскоро успях да се здобия с добра техника и направих няколко записа. А как върви подкаста? Всички 12 епизода вече са напълно монтирани и готови. Искам искрено да се извиня на всички гости за голямото забавяне, а също и на вас, зрителите, ако съм ви оставил с впечатлението, че проектът е спрял. Причината е съвсем проста. Все още съм ученик и за мен образованието винаги било на първо място. Също така получих огромен бърнаут по време на записите, затова временно спрях с проектът. Нямах мотивацията да монтирам, затова си намерих много готин монтажист, а именно Лиал Хотдог. Много му благодаря за това, че успя да ми помогне с половината от този подкаст, даже почти целия. Той ми помогна с обработката, както и обработи и аудиото. Аз обработих другата половина от клиповете, аудиото и направих тъмнейлите сама. Това отне доста време, но държа всеки епизод да бъде направен качествено. Имаше и няколко епизода, които трябваше да бъдат презаписани, даже и изтрити заради качеството или качеството на аудиото, за което също се извинявам. Но за това благодаря на всички за търпението, което имате и за разбирането. За компенсация взех решението, че веднага след качването на това видео всичките епизоди ще бъдат публикувани, за да може да ги гледате без да чакате. И ще бъдат добавени в една папка на име Зад кадър с Clouds, именно това е името на подкастът, или Behind the Scenes with Clouds. И имах първоначално идеята също така да се добави самият подкаст в Spotify, обаче нямах разрешението, по някакъв начин не ми разреши самата платформа, поради факта, че съм от България, пробвах дори с VPN да се качи там, затова реших и взех абсолютното решение, че подкастът няма да бъде качван в Spotify, само тук в YouTube. И ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала ми и да оставите един лайк. Чао и ще се видим до след малко в подкаста. أبوظة نعرفي حلا ايس كريم ايس كريم ايس كريم ايس كريم
بوسه كنافه سحلب. اهلا وسهلا بالشباب.